Офертите за 35 годишна концесия на летище София и петте кандидати бяха допуснати до публичната процедура. Няма срок, в който комисията, разглеждаща офертите, ще вземе решение. В тях 45% тежест има техническото предложение, 55% финансовото. Кандидатите предлагат от 20 до 33 милиона евро на година, за да управляват летище София. На даването участват основно чужди компании, които вече работят на различни летища. Всички оферти включват изграждане на трети терминал, а първоначалното концесионно плащане от 550 милиона лева без ДДС ще влезе в държавния бюджет. Самата процедура ще оправдае очакванията, които обществото има към законосъобразното, целесъобразно и прозрачно провеждане на тази процедура. Предстои една сериозна работа, нелека и за не кратък период от време. Месец няма да бъде достатъчен.